Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя кюфтенца с доматен сос. Ето и необходимите продукти. Кайма 600 грама, едно яйце, една глава лук нарязан на ситно, 4 филии хляб, 200 мл прясно мляко, една чайна лъжица горчица, домати от консерва 800 грама, лук една глава нарязан на едро, 6-7 скелетки чесън, брашно за овалване, сол, черен пипер, червен пипер, ригън, 2 чайни лъжички захар и олио. Сега започваме приготвянето. Първо ще махнем кората на хляба. Ще оставим само вътрешната част. Желателно е хляба да е по-сух. Ето така. Заливаме хляба с пресното мляко да се накисне. Към каймата добавяме нарязания на ситно лук. Добавяме едно яйце. Добавяме горчицата. Добавяме накиснатия хляб, без да го изцеждаме. Овкусяваме с сол, черен пипер, червен пипер, малко ригън. Сега умесваме да се смеси всичко добре. Сега оформяме кюфтенца. Около 10 кюфтенца трябва да оформим, горе-долу по 50-60 грама. Слагаме в брашното. Ето, приятели, овалях кюфтетата в брашното. 13 кюфтенца. Кюфтенцата са по-меки, защото не изцедихме хляба, прясното мляко, но нека да са по-мекички, така ще станат по-сочни, по-пухкави. Просто по-внимателно трябва, когато ги оформяте. Сега ще ги изпържим. В предварително загрят тиган сипваме малко мазнина и слагаме кюфтенцата. Изтупваме от брашното. Внимателно оформяме си ги. Ето така. На умерена температура пържим до получаване на златиста коричка от двете страни. Кюфтенцата са вече готови. Сега започваме приготвянето на соса. За целта в предварително загрята тенджера сипваме малко олио, добавяме лукът, добавяме скелетките чесън цели. Сега запържваме за 1-2 минути. Трябва да започнат леко да се карамелизират по краищата. Добавяме доматите. Добавяме 200 мл вода. Разбъркваме. Овкусяваме с сол, черен пипер, ригън и захар. Разбъркваме. Изчакваме соса да започне да ври, след което варим 20 минути. 20 минути по-късно време е да пасираме соса. Сега, за да довършим тези прекрасни кюфтенца, ще ги подредим в тавичката. Заливаме с доматения сос и слагаме във фурната за 20 минути на 180 градуса без вентилатор в долната част на фурната. 20 минути по-късно кюфтенцата са ни готови.
Ето вижте, леко се запекаха. Поели са от соса. Чудна работа. Ето, приятели, искам само да ги видите отвътре колко са крехки, сочни. Това, приятели, е моето предложение за днес, а вие не забравяйте да давате палец нагоре, така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!